Здравейте хора, днеска ще снимаме една автобусна линия 6. Трябва да говоря.
силно. Ама колко хубавото да не се говори силно. Но все пак има хора. Ай, днеска хора отново се возим на Мерцедес от 405. Направо не мога да повярвам, че ги нацелам толкова често. Че почнах сега да ги нацелам. Че го нацелих втори път, т.е. Втори път съм нацелил от 405. Дето може само да нацелвам с лайф и сорс. Само сорбика. Само сор нацелвам. Той в София имал едни такива от 405. По линия 260. Ама те вече са ги правили движение и вече се ближат едни и вече се вече помека. Това са пак от скарите автобуси. Thank you.
Харесал, ако е така, пръскайте по лайка, абонирайте се и от мен хора, чао! Нека ви покажа автобуса как тръгва. Ето го тук, обръща. Чао хора от мен!